Готови ли сте за Божието Слово? Имаме Библии тук. Ако не си носиш Библия, вземи я, защото ще ти трябва днес и няма всичко да излиза на екрана. Но ние продължаваме с нашата поредица раждането на църквата върху деяния. Раждането на църквата. Един бивш месар решил да си смени професията и станал акушер. И при първото израждане слага бебето на весните, обръща се към родилката и казва 3 кг и 200 грама. Толкова ли да остане? Но ние говорим не за раждане на бебета, а за раждането на църквата. И разглеждаме Деяния на апостолите и историята на ранната църква. Видяхме как църквата се роди и започна да нараства и започна да свети. В никой друг период от църковната история не сме виждали такъв феноменален растеж. Вероятно, така си мисля. Не сме виждали толкова много чудеса и сила и смелост, както в първите седмици след раждането на църквата. И на Петдесетница четем как Петър проповядва и там 3000 човека се прибавиха към техния брой и се роди църквата. Това четем в Деяния 2 глава, 41 стих. А по-миналия път с пастор Джордж видяхме, че този растеж продължи и вярващи се прибавиха всеки ден към църквата. Дори преследването на църквата не можа да спре нейния растеж. И в Деяния 4 глава, 4 стих, виждаме, че числото на повярвалите мъже стигна до 5000. Заедно с жените и с децата, може би те бяха около 18-20 хиляди. Представете ли си какъв растеж за няколко седмици? По-късно се казва, че още по-голямо множество повярвали в Господа мъже и жени се прибавяха. Това четем в 5 глава вече, 14 стих. И в 6 глава виждаме отново в първия стих, че нови и нови хора се прибавят към тялото Христово. Църквата расте. Това е едно вълнуващо време. Невероятно време. И точно в този момент, когато Божията сила се чувства, когато стават чудеса и знамения, църквата нараства, между хората се появиха разногласия. След като Сатана не успя да спре растежа на църквата с вътрешна и външна опозиция, отклони вниманието, опита се да отклони вниманието на църквата, като посее завист и неразбирателство между вярващите и ги накара да се скарат. Така че може да си отворите библиите на Деяния на апостолите 6 глава. 6 глава е веднага след 5-та. Шегувам се. Страница 1545 в нашите библии. Ако още не можеш да намериш Деяния на апостолите, значи ти не четеш библията си. Крайно време е всички вече да знаем нашата библия, да я познаваме. И вие знаете, че ние имаме и план за четене на библията като църква и всеки ден четем и има коментари в интернет. Но сега ще четем от Деяния 6 глава от 1 до 7 стих. И е хубаво да следите текста в Библията, защото няма да излезе тук на екрана. А през тези дни, когато се умножаваха учениците, възникна ропот или роптаяне от гръцките юдеи против еврейските, задето в всекидневното раздаване на потребностите техните вдовици били пренебрегвани. Тогава 12-те свикаха всичките ученици и рекоха: не е добре ние да оставим Божието Слово и да прислужваме на трапези. И тъй, братя, изберете измежду вас 7 души с одобрен характер, изпълнени с духа и с мъдрост, които да поставим на тази работа. А ние ще постоянстваме в молитвата и в служенето на Словото.
И това предложение се хареса на цялото множество и избраха Стефан, мъж пълен с вяра и със Святия Дух, и Филип, Прохор, Никанор, Тимон, Пармена и един прозелит от Антиохия, Никола. Тях поставиха пред апостолите и те, като се помолиха, положиха ръце на тях. И седми стих: и Божието учение растеше и числото на учениците в Йерусалим се умножаваше твърде много. И голямо множество от свещениците се подчиняваха на вярата. Амин. Ние също сме църква в растеж. Както много добре знаем, един растеж се характеризира с проблеми обикновено. Има болки на растежа. Това е израза, който използваме. Затова днес ще разгледаме този текст, за да видим как можем да разрешаваме проблемите на растежа в църквата. Ще разгледаме тези 7 стиха от 6 глава на Деяния и ще видим три неща, които ранната църква направи, а именно: първо, тя разпозна проблема. Второ, видя възможност в проблема за растеж. И на трето място, делегира отговорност. Разпозна проблема, видя възможност в проблема и делегира отговорност. Първото нещо, което виждаме в текста, е разпознаване на проблема. Чета първия стих отново. А през тези дни, когато учениците се умножаваха, се надигна роптание или ропот измежду гръцките юдеи против еврейските, за това, че при всекидневното раздаване на потребностите техните вдовици били пренебрегвани. Заедно с сираците в еврейското общество, вдовиците бяха онази група, която беше най-беззащитна и най-уязвима. И тук неразбирателството възникна поради няколко причини. Разбира се, първата причина беше, защото Сатана винаги работи, за да внася разкол и разединение. Второ, църквата се състоеше от хиляди местни евреи, които говориха арамейски език, и от стотици гръцко говорящи евреи, които бяха дошли за празника Петдесетница, и всички те бяха повярвали, но това не беше изтрило културните различия между тях и предразсъдъците, които имаха. И вдовиците на гръцките юдеи се почувстваха пренебрегнати при разпределението на храната. И не на последно място, този конфликт беше част от болките на растежа, както казахме, с нарастването броя на вярващите в аритметична или геометрична прогресия. Беше трудно за апостолите да се грижат за абсолютно всеки човек в църквата. Докато църквата е малка, тогава няма нужда от колко организация, за да може човек да се погрижи за много хора, за повечето хора. Нещата стават спонтанно, но когато църквата нараства, е нужна много добра организация, нужна е нова структура, която да се създаде в църквата, за да могат да се обхванат всички хора. В този случай оплакването, което вдовиците на гръцките юдеи бяха отправили, беше основателно. Но това не винаги е така. Нали? В църква често има оплаквания, които не са основателни. Думата, преведена на български тук като ропот или роптаене, е думата гонгисмус, и тя е използвана в гръцкия превод на Стария Завет за мърморенето на евреите срещу Моисей в пустинята. Но дори когато едно оплакване, едно роптаяние е основателно, всъщност то е грешно. Защо е грешно? Защото когато се оплакваш на хора, които не са в позиция да разрешат твой проблем, всъщност ти роптаеш, а роптаянето е грях. Много църкви са били унищожени от това, че някой е започнал да се оплаква за нещо. Може в една църква Святия Дух да работи мощно и хора да се спасяват, и тогава някой да реши, че не му обръщат достатъчно внимание, например. И започва да роптае наляво и надясно, духа на робот се разпространява и Бог спира да работи, нови хора престават да идват, да престават да се спасяват, и хората се чудят защо. Причината е, че корена на горчивина е покълнал в църквата. Но когато си недоволен от нещо, когато негодуваш за нещо, първо трябва да погледнеш на къде.
към себе си. Едно семейство пътувало с кола от Горна Оряховица за Варна и спрели край, на едно крайпътно заведение за туалетна. И собственик ги попитал, къде отивате? Те казали, ами ние сме от Горна Оряховица, обаче сега се преселваме и ще живеем вече във Варна. Как са хората там? И той отговорил, ами как бяха хората в Горна Оряховица? И те казали, а, там хората са ужасни, големи клюкари, груби и безразлични. С радост се махаме от там. И собственикът казал, страхувам се, че ще намерите същите хора и във Варна. На следващия ден, в същото заведение, спряла друга кола с друго семейство. Той ги питал, къде отивате? Какви сте, що сте? Те казали ми, отиваме да живеем във Варна, в населението. Той ги питал, откъде сте? Ми от Горна Оряховица. Ще ходим да живеем във Варна. Ама не знаем и нищо за хората. Що за хора живеят там? Имате ли някаква информация? И тогава човек питал, ами, какви хора, що за хора бяха в Горна Оряховица? И те казали, ами там хората бяха толкова мили и съобразителни, че направо сърцето ни боли, че трябва да се тръгнем. И тогава собственик е казал, е, сега ще намерите точно същите хора. Нужно е да разпознаваме духа на оплакване и на мрънкане. Първото нещо, което апостолите направиха тук в Деяния 6 глава, беше, че разпознаха духа на оплакване. На второ място, всеки проблем е възможност за растеж. Вижте какво се казва във 2 и 3 стих. Тогава 12-те свикаха всички ученици и казаха, не е добре ние да оставим Божието Слово и да прислужваме на трапези. И така, братя, изберете измежду вас 7 души с добро име, добра репутация, изпълнени с Божия дух и с мъдрост, които да поставим за посрещане на тези нужди. Как можеха апостолите да разрешат този проблем, който беше възникнал с трапезите? Можеха да го игнорират. Когато бях студент първа година и живеех в студентско общежитие, един мой приятел също беше в една друга стая в студентското общежитие с още 5 момчета в един апартамент, 2 стаи с един санитарен възел. И като повечето момчета бяха доста небрежни в почистването и всеки ползваше туалетната, хвърляше хартия, но никой не почистваше и в един момент се оказа, че туалетната е задръстена с хартия. Защо? Защото бяха игнорирали, бяха замитали под килима или под туалетната чинията, да се каже проблема. Правиха се, че не виждат, че има проблем и обикновено това води само до влошаване на ситуацията. Апостолите можеха да игнорират проблема, но не го направиха. Второ, те можеха да се възмутят и да се обидят, че някой ги критикува. Един известен художник тък му превършил портрета на друг известен човек и нарисувания за протестирал. Това е всичко друго, но не и велико произведение на изкуството, казал той. Не му харесало картина. И тогава художникът се обърнал и казал, ами, той и вие сте всичко друго, ама не сте великото произведение на изкуството. Апостолите можеха да игнорират проблема, можеха да се обидят и да се възмутят. Можеха също така да реагират и остро на проблема. Понякога ние се изкушаваме да реагираме бурно, вместо да оправим нещата. И тогава те се влошават още повече. Имате ли такива опитности? Един фермер пръскал нивата с царевеца, когато чул странен звук. Обърнал се и видял една мишка да гризе едно царевечно стъбло. Представил си дългите часове, в които плевил земята, засаждал царевицата, култивирал я. И сега тази мишка се опитвала да унищожи реколтата. В пристъп на гняв взел една гьостерица и тръгнал след мишката. Удрял се чал, пот се стичал от челото му, докато най-накрая нанесъл смъртоносен удар на мишката. Въздъхнал с дълбоко облегчение
после се огледал наоколо и осъзнал, че е съсипал почти 4 техара царевица, за да убие едно малко мишле. Ако не сме си направили сметката, понякога разрешението на проблема може да е по-смъртоносно от самия проблем. Всеки проблем в църквата е и възможност да видим доколко е ефективно нашето служение. То е възможност за растеж. Всъщност, Бог допуска тези проблеми в църквата, не знаете ли защо? За да изпита вярата ни, да види как ще реагираме. И всеки проблем е възможност да покажем любов. Не да го игнорираме, не да се сърдим и да се възмущаваме, нито да реагираме остро. И когато показваме любов, това е начина да го разрешим. Апостолите не се обидиха, но не реагираха и бурно. Те избраха един по-добър път и този път беше делегиране на отговорности. Делегиране на отговорности, четем от 4 до 6 стих, в Деяния 6. И казаха, ние ще постоянстваме в молитвата и в служение на Словото. И това предложение се хареса на цялото множество. И избраха Стефан, мъж пълен с вяра и със Святия Дух, и Филип, Прохор, Никанор, Тимон, Пармен, Николай, един прозелит от Антиохия. Тях поставиха пред апостолите и те, като се помолиха, положиха ръце на тях. Апостолите бяха решили да не оставят Божието Слово и да се занимават с изхранването на хората. Те искаха да постоянстват в молитвата и в получението на Словото. Някой ще каже, те сигурно са си казали, ние сме важни хора, ние сме апостоли, учени хора, не можем сега да се занимаваме с слагане на трапези. Ние ще намерим 7 момчета, ще ги делегираме там, ще ги изберем, те да вършат тая работа, а пък ние ще се посветим на по-важната и по-духовната работа на молитвата и на проповядването. Тая на краищата, кой за каквото е учил. Да, ама не казаха така. Всъщност, те просто бяха убедени, че тяхното призвание е да проповядват Словото и затова предложиха това. Да се делегират отговорности. Те искаха да се молят, искаха да проповядват Словото. Това беше техния призив. И делегираха другата отговорност на други хора. И така, брати, изберете измежду вас 7 души с добро име, изпълнени с Божия дух и с мъдрост, които да поставим за посрещане на тези нужди. Това ни напомня за случая в Стария Завет, в който Йотор, тъста на Моисей, му казва да избере способни мъже, които имат страх от Бога, които обичат истината, които мразят несправедливата печалба и да ги постави за хилядници, за стотници, за петдесетници и за десетници. Това четем в Изход 18 глава 21 стих. И сега апостолите също поставиха изисквания към кандидатите. Те трябваше да бъдат с добра репутация, с добро име, да са пълни със Святия Дух, да са пълни с мъдрост. Трябваше да бъдат зрели християни. И тези хора бяха избрани. И какъв беше резултата най-накрая? 7 стих. И Божието учение растеше и броя на учениците в Йерусалим се умножаваше твърде много. И голямо множество от свещениците се подчиняваха на вярата. Амин. Първият резултат от посрещането на проблема беше, че се възстанови единството в църквата. Вижте какво се казва в 5 стих. Това предложение се хареса на цялото множество. Всички харесаха това предложение. Всички се обединиха около него в молитва и започнаха да работят. Отново подновиха своето благовестие и продължиха да правят ученици на Христос. Това беше тяхната цел. Да правят ученици на Христос. И в резултат те започнаха да изпълнят дарбите, дадени им от Духа, за да изпълнят тази цел. И когато четат този пасаж, аз си мисля за нашата църква и си казвам това. Господи, аз вярвам, че нашата църква ще продължава да расте, защото ние започнахме от нашето семейство само и вижте днес колко сме. И има много хора, които не са тук на това място.
И вярвам, че и това място ще не стане скоро тясно. Ще купим още столове и те ще се запълнят. И тогава ще трябва да излизаме на друго място. И някой ще каже, ей, язък за целия ремонт. Цяла година тук се блъскаме. Не, не, за това е стъпката, това е начина. Бог иска да види постепенен растеж. Църквата в Свищов днес отива в по-голяма зала. И в момента има за пръв път богослужение в по-голяма зала. Слава на Бога! И това е нормално. Там, където се проповядва Божието Слово, там има покаяние, там има растеж. Така че това е нещо, което трябва да очакваме. И аз вярвам, че то ще става и в нашата църква. И когато нашата църква стане още по-голяма, достатъчно голяма, че да не познаваме всички, защото все още можем да се запознаем, нали? Тогава има една опасност, има едно изкушение да поискаш да се скриеш в тълпата, да се смесиш в тълпата, да се скриеш зад гърба на другите. И затова, ако още не си го направил, искам да ти кажа, сега е време да се включиш в някои от служенията, да престанеш да се криеш зад гърба на другите хора. Хора, които се занимават с проблемите на църковния растеж, има такива богослови, те казват, че за да бъде една църква максимално здрава, 60% от хората трябва да участват в някакво служение. Ако вдовиците са били пренебрегвани, време е да се организира кухня за тях. Ако неделното училище се нуждае от още учители, време е да поемеш отговорност. Ако хвалебният тим се нуждае от още певци или музиканти, а ти си музикален и владееш инструмент, време е да се запишеш в хвалението. Не съм чул в нашата църква някой да се оплаква, но може и да има такива. Но вместо да мрънкаш, по-добре поеми отговорност и започни да служиш. Някой си е казал, да отдадем живота си за Христос, изглежда славно начинание. Да се отдам за другите, да платя високата цена на мъченичество, ще го направя. Готов съм, Господи. Ние мислим, че да дадем всичко от себе си на Господа, означава да вземем цялата си заплата и да я сложим на масата и да кажем, Господи, ето, давам ти всичко. Но на практика, за повечето от нас това изглежда по един малко по-различен начин. Бог ни изпраща да развалим едрите банкноти на монети от 50 стотинки, 1 лев и 2 лева. И в живота си да инвестираме тук 50 стотинки, там 1 лев, там 2 лева. Например, вместо да подминаваш децата след богослужението, които дойдат тук в голямата зала, обърни се към някой от децата, покажи внимание, поговори с него, развесели го по някакъв начин, поиграй с него. Това ще окаже огромно влияние върху него. То ще има желание да идва на църква, по-голямо желание, отколкото до сега. Или ако видиш човек, който е унил, самотен, замислен и никой не си говори с него, иди при него, обърни внимание, насърчи го. Ела на урока по-български за украинци, помагай като асистент на учителя. Включи се в почистването преди и след църква. Започни служение за възрастни, за деца, за студенти, за младежи, за самотни майки, за вдовици. Има толкова много неща, които могат да се правят в църква. Обикновено предаването на живота ни на Христос не е впечатляващо. То става във всяка една от тези малки изяви на любов, струващи 50 стотинки. Би било лесно да направим нещо еднократно и да впечатлим тълпата. По-трудно е обаче да водим християнски живот в малките неща, всеки дневно. В 7 стих се казва и Божието учение растеше и броя на учениците в Йерусалим се умножаваше твърде много. Искам да ви обърна внимание на първата думичка в това изречение, съюза и. Съюза и в началото на изречението показва резултата. Продължението на разрешения вече проблем. Единството беше възстановено
И всеки се включваше в служение. И глаголите растеше и се умножаваше са в минало несвършено време. Така го учихме с нашите украински приятели. Минало несвършено време. Това показва, че разпространяването на благата вест продължаваше. Растежа на църквата продължаваше. Така че, брати и сестри, приятели, отговор е делегиране и поемане на отговорности, включване в служение. Вие знаете, че както и се молихме преди малко, близо до нас продължава една война, вече почти една година. Това е една кръвополитна война, един тиранин, който унищожава своя народ, иска да унищожи и народа на Украина. И в тази война са нужни много усилия, много ресурси, за да се отблъсне агресора. По време на Втората световна война, Англия също трябвало да увеличи производството на въглища, за да отблъсне един друг агресор. Уинстън Чърчил събрал профсъюзите на миньорите, за да осигури тяхната подкрепа. И в края на своето слово, той ги помолил да си представят мислено парад, който знаел, че ще се проведе на Пикадили Съркъс в Лондон. След войната. Победния парад след войната. И той им казал, първо на този парад ще дефилират моряците, които са запазили отворени морските коридори. След тях ще минат войниците, дошли от Дюнкерк и отишли да победят Ромел в Африка. След тях ще минат пилотите, които са победили Луфтваффе във въздуха, в небето. И последна, казал той, ще премине дълга процесия от потни, черни от сажди мъже с миньорски каски. Някой от тълпата ще извика: и къде бяхте вие през критичните дни на нашата борба? И от 10 000 гърла ще дойде отговора: ние бяхме дълбоко в земята с лице към въглищата. Не всички служения в църквата са впечатляващи и бляскави, но често точно хората с лице към въглищата са тези, които помагат на църквата да изпълни мисията си. Когато конфликтът бъде разрешен, Божието дело продължава с голяма сила и благословение. И ние можем да се получим от тази история в деяния. Молиш ли се за съживление в църквата ни? Мислиш ли за това как ти можеш да помогнеш, за да настъпи това съживление? Мислиш ли за твоята роля? Защото Бог иска това съживление да започне точно от теб. И ако има нещо, което спъва съживлението, ние трябва да се молим на Бог, да ни го разкрие. Амин. Нека да се помолим. Благодаря ви, че бяхме заедно. Насърчавам ви редовно да посещавате YouTube канала на нашата църква. Ние качваме нов материал и нови ресурси всяка седмица. Бог да ви благослови!